8 минути след 9. Продължаваме с водещата тема от вчерашния ден. Петте сестри, които прекараха нощта в сградата на бившия партиен дом в знак на протест. Бившият полковник от НСО господин Николай Марков и криминалният психолог Камил Пенов са в студиото. Добро утро, здравейте и добре дошли. Добро утро. С вас ще разговаряме. С вас ще разговаряме за така, гледната точка на гражданите, това, което видяхме на перваза на бившия партиен дом. Но оттам, правилна ли беше реакцията на НСО, когато този протест ескалира? Господин Марков. Значи, аз не мога да изразя лична гледна точка, защото аз наблюдавам събитията, но мога да ви кажа според действащото законодателство как стоят нещата. Националната служба за охрана има правомощия по охрана на тази сграда, но не и по тези събития, които се случиха вътре в нея. Тоест, нейните функционални правомощия не обхващат всичко възможно, което може да се случи. Не са предвидени някои кризи, не са предвидени някои ситуации, не са развити в полето на законодателството. Именно това породи всичко, което вие видяхте и от всичко, което се изуми българската гражданственост. Аз точно, това е много важно да се изчисти. Според законодателството, да. Докъде стигат правомощията и задълженията на НСО? И трябва ли шефът на НСО, генерал Станчев, да моли една жена да бъде заедно с нея на прозореца, на перваза на тази сграда и да се опитва да я прибере вътре? Генерал Станчев изпадна в малко паника от моя гледна точка и от опита, който имам. И според мен той разви малко некоректно и неточно, непрофесионално разви цялата ситуация. Именно заради този стрес и заради колизията в законодателството, че в крайна сметка той наистина не са описани неговите правомощия, какви са, говоря служебни, в този казус. Неговото място, но във всички случаи, както и да е, дори да ги има описани в закона, неговото място не е по первазите, нито на служителите на Национална служба за охрана е там. Това се върши по съвсем друг ред, по съвсем друг начин. Какъв ред? Какво трябваше да се случи? След като предната вечер са повикани служителите на МВР, пък стана ясно, че не е имало заплаха. Въобще, кой трябваше да бъде там и кой трябваше да поеме отговорност за тази ситуация? По сега за действащото законодателство никой. Никой? Не. Защото, ще ви го обясня просто. Вътрешният правилник за ползване на тези двете сгради на Народното събрание се решава от самото Народно събрание с гласуване. А изпълнението по това закон, под нормативна уредба, е на главния секретар на Народното събрание. Сега, по отношение на охрана и сигурност на самите сгради и пропускателния режим, правомощията са на Националната служба за охрана. Но във връзка с тази криза, която възниква, единствен професионален опит и компетенции имат МВР. Разбирате ли тия три точки, които ви ги давам? Сега, когато обаче Министерството на вътрешните работи наистина няма правомощия да влиза в тази сграда, според приетото законодателство от Народното събрание. Няма такива правомощия. Главният секретар в случая много на МВР много коректно каза, че те са очаквали малко по-висок професионализъм от НСО, за да могат МВР да си свършат работата. Този своя малка намеса на НСО, която е била необходима, в крайна сметка не се извърши, защото ръководството на НСО не разчете правилно собствените си задължения и изпадна в паника. И тук идва въпрос. Ако в е такава една елементарна ситуация се изпада в паника, отваряме една скоба. Националната служба за охрана има значение за предотвратяване на терористични актове в държавата. Посегателства срещу лица, които представляват държавната власт. Вие представите ли си, ако за 6 жени изпадат в такива състояния, какво ще стане, ако наистина има терористичен акт в България? Какво ще бъдат обясненията и действията им след какво това? Какво ще бъде, господин Пенов, към вас? Имаше ли паника? И, между другото, и директорът на НСО каза, че това може да бъде определено като терористичен. Да, разбира се, това са така думи на изречени под емоцията.
Наистина аз видях доста голяма неорганизираност в действията на службата за Национална служба за охрана. Естествено е, че в една такава ситуация, когато възникне, трябва да си направим добър анализ какво е всъщност станало. Какви са признаците на ситуацията, дали може да я причислим към терористичен акт или някаква кризисна ситуация, което на практика нямаше такива признаци. Няма нито застрашаване на живота на граждани, нито жертви, нали, което става при един терористичен акт или отвличане на заложници, нито някаква така бъдеща вероятност за такива последствия. Така че това е една обикновена ситуация, където такъв един щаб, да кажем, който, или който се формира, когато стане една критична ситуация с висока степен на опасност за гражданите, се формира, не е необходим. Сега аз мога да кажа за МВР, там е много добре организирана тази неща, с наредба или инструкция беше, където са описани всички служби, които участват, всички задължения и част от тях е преговорният екип, нали, тъй като стана дума и от самият генерал за работата на неговите психолози, което аз не съм съгласен с неговото мнение. Така че в ситуацията не е имало нужда от някакви преговори. Тя е една социална ситуация. Едни граждани имат искане към властимащите. Нарушават въпроса, правилата. Обаче, кой може и кой трябва да изкара тези жени от сградата? Аз това се чудя. Какви са правомощията на Националната служба за охрана, като отговарят за реда в тази сграда? Аз, примерно, мога ли сега да отида и да кажа, аз съм съветник на еди кой си депутат? Така и другия въпрос. Кой сте вие и аз да влезна? На следващата сутрин стана ясно, че бившият омбудсман, нали, Майя Манолова също е влязла при тях, което също вероятно не е било проблем. Да, тя е някой обществена личност, която я познават, но представете си, аз съм един, който не ме познават. Отивам и казвам, аз съм той, викаме, дайте си документите, вие гледай си работата и влизам. Какво ще ме правят? Какви правомощия имат? Трябва ли да ме задържат да ме извадят? Вакуум в законодателство, този пропуск. Господин Марков, трябва ли да бъде запълнен по някакъв начин? Как трябва да бъде запълнен, след като в крайна сметка НСО са тези, които отговарят за това сигурността да бъде гарантирана в тези сгради? Значи в случая за това, което коментираме, няма пропуск. НСО перфектно се изпълни, задържан по режима на влизане. Защото той е уреден и изпълнен. Всеки влиза вътре, всеки български гражданин може да влезе, когато има покана от комисия, сведено до НСО или от депутат, който и да е депутат. Добре, отивате как там, е влязла, получавате разрешение от депутат, покана и влизате. НСО ви осигурява това. Неуредено законодателство на НСО трябва след като свърши това да ви изкара. Защото сградата е огромна, а служителите на НСО смяната са 6 души. Нали си представяте една сграда, в която има 700 човека, как НСО търчат по етажите да изкарват всеки. И това да е уредено в правилник. Това не може да се случи. В случая НСО е изпълнило както и с Майя. Не, тя има покана от депутати от БСП да влезе. Но в случая не става въпрос за това. Казах ви, всеки български гражданин свободно отива, поканват го, иска разрешение и влиза. Това не е сграда с някакъв режим такъв секретен. Въпросът е законодателен е проблема. И дали полицията, ако се намеси, например, топката, казано в кавички, отговорността ще отиде при министъра на вътрешните работи и оттам къде отива? При министър-председателя. За действията на полицията, каквито и да сте. Тук отварям скоби и припомням белия автобус. Ситуацията. Така, ако не се предприемат действия, твърди, такива каквито очакванията са, да кажем, на по-голямата част обществените гласи такива, тогава НСО не може да обясни нормативно своите действия. Той може да ги обясни от гледна точка кой какво си мисли. Тоест нямаше как НСО да влязат и да накарат тези жени. Те са там НСО, няма нужда да влизат. Да, нямаше как да накарат тези жени да излязат по-рано, отколкото те всъщност го направиха с нощи. Според законодателство, което в момента действа, НСО не могат да арестуват тези жени без те да са извършили нещо, което заплашва живота на някого в сградата. Господин Пенов, реакцията на психолозите, които бяха. Малко не мога да приема напълно нещата, така защото звучи доста странно ми звучи
Значи не се отговаря за портала, да го кажем, а за реда и това трябва да отговаря някой друг. Да, малко е странно, наистина, ако го има законодателството, не знам, те са търсили МВР, за да ги изведе с сила и принуда ли, защото те не излизат сами. Това ли е било заявката да търсят МВР или за нещо друго? Така че... Трябваше ли да има психолози, да имат... които... То имаше, но самия генерал Станчев каза, че явно те не са били достатъчни. Вижте, не са били ролята на психолога в една да такава ситуация, да кажем, е когато наистина има някаква голяма динамика и напрежение. Да кажем, може ли да се включат, когато жената излезна на прозорец и там заявява или поне действията и показва, че може да извърши някакви самоубийствени действия. Тогава именно психолога може наистина да разговаря с този човек, да прецени неговото актуално състояние, състояние на афект, възможно ли е да направи това и същевременно да подходи към него с така, желанието да го разубеди. В тази ситуация единствено може да влезе психолога, а не той да бъде преговарящия, който да извади жените. Те имат определени искания. Искаме да се срещнем с еди кой си. Какво психологическо има в това? Искаме да се явим пред журналистите. Най-безболезнено ще направете един брифинг с жените долу в фойето, където ще поканат журналистите и всичко ще да свърши. Тогава можеха да си ги извадят. Някои политици определиха тези действия на сестрите, дори като PR ход. Как вие видяхте ролята на нас, журналистите, в тази ситуация, вчера сутринта? Аз по принцип, тъй като в една такава критична ситуация винаги външни фактори влияят много върху състоянието на и на похитители, да кажем, и на лица пострадали в ситуацията, там не трябва да има никакво външно влияние. И съм малко така към журналистите, че трябва да се ограничи. Но ситуацията не е такава. Тук няма жертви, няма нападения. Просто има едни социални искания. Можеше да се образят и с желанието на журналистите да бъдат там. Естествено, сега в технологиите не можем и да ги спрем с тези излъчвания, стрим по телефоните, което е на момента. Така че трябва да се съобразим с тия начини. Не беше и кой знае каква ситуация. Просто сяда се, разговаря се, вижда се. Ако не мога аз да взема решение, отивам или търса помощ от тази комисия или там някой представител да дойде да ги види тия хора, защото те казват, че въобще не са разговаряли. Ще се случи ли това според вас, господин Марков? Вижте, аз искам да направим крачка назад. В една такава ситуация, когато става дума за специални служби и въобще за силовите министерства, за системата за сигурността, всеки един човек, независимо дали е психолог, оперативен работник или друго, има длъжностна характеристика. Вътре са описани неговите правомощия по закон. В правомощията на психолозите, които се намират в системата на Националната служба за охрана, не са описани правомощия да преговарят по такива начини с хора с някакво поведение, както и да е тълкувано то. Не, няма подобни извънредни ситуации. Нямат такива правомощия по длъжностна характеристика. Техните задължения съвсем други. Да следят психологическата устойчивост, стабилност, така нататък, на личния състав на Националната служба за охрана. И да им се вменява на тях да почнат да преговарят при положение, че нямаш такова задължение и може би квалификация за това, ай да не говорим за отговорност, ако се развие в лош ред, да кажем, някакво събитие, това е глупост, би било глупост. Казах ви, че там няма такова ниво, което търсите. Кой тогава трябваше да присъства вчера сутринта там? Кой трябваше да е там? Какви психолози? С каква квалификация? И как така няма никъде описани такива извънредни ситуации, в които един правилник? Вижте, господин Пенов знае кои психолози и как трябва да се им описане длъжните характеристи да преговарят. Те не са много хора в България, които го могат. Добре, много благодаря. Те са единици. Само искам последно да заключа. Съвсем за кратко, защото приключи. Тук съм донесъл закона за Националната служба за охрана. Само ще ви прочета нещо. Един член. 5 секунди. Националната служба за охрана е специализирана, военизирана държавна служба към президента на Република България. И той ли трябва да понесе сега отговорността? Значи, ще се политизира ли цялата е закон. Ситуация? Аз не съм го писал този закон. Това е гласувано в Народното събрание. Ама защо не го прочитате? Точно тази част от закона. Ама това е член 5 от закона. Още вчера го коментирахме. Така, след като е описано в закон, президента трябва да каже своята позиция, защото в член 6
И в малко по-нататък са описани, че той осъществява контролни функции върху дейността. И това не е писано нито от служителите на НСО, нито от мен, гласувано в Народното събрание. И той трябва да изпълни това нещо, ако е така да каже, според него тази ситуация, която видяхме и сме впечатлени от тази институционална глупост, която се развива между три нива, и че има законов проблем, за който аз говоря 10 години и всички си завират главите в пясъка, съществува ли този проблем или не? Добре, много ви благодаря. Само за този, нямаме никакво време, но със сигурност темата е с продължение. Много ви благодаря за гостуването, Николай Марков и Емил Панов. Сега продължаваме след кратко прекъсване.